Преди повече от година беше диагностициран първия пациент с COVID-19 на европейския континент. За изминалите 12 месеца чухме много истини и много неистини по темата. Научихме много уроци, сблъскахме се с много митове и с много факти по темата. Аз съм доктор Михайла Сергеева и като невролог вярвам, че хората с хронични заболявания, каквото е множествената склероза, трябва да получават достоверна информация от лекарите експерти в областта, а не от достъпните източници като интернет. Ето защо за мен е огромно удоволствие да мога да задам вашите въпроси по темата COVID-19 на академик Иван Миланов, един от изтъкнатите експерти по множествена склероза в нашата страна, който е не само председател на Дружеството по неврология, а и ръководител на многопрофилна болница за активно лечение Свети Наум. Благодаря ви за активността и за изпратените въпроси и коментари. Вярвам и се надявам, че разговорът с академик Миланов ще бъде полезен за вас и ще отговори на много от вашите въпроси. Здравейте, академик Миланов. Много ми е драго да се видим. Здравейте, доктор Сергеева, на мен също. Да, в така неформална обстановка и да обсъдим една наистина актуална тема. Пациентите с МС изпратиха доста въпроси по темата COVID-19 и се радвам, че ще имаме възможност днес да ги обсъдим с вас. Първо ми се иска да започнем с лайт мотива. Това, което знаем още от последната една година, натрупаха се, мисля, достатъчно данни, че пациентите с МС не са рискови в рамките на пандемията от COVID-19. Но знам, че вие сте член на редица експертни дружества не само в България, но и по света. Кажете ни нещо от кухнята, какво казват вашите колеги и световните експерти по МС за това доколко рискови са тези пациенти в рамките на пандемията. Благодаря за въпроса. Аз ще започна малко по-далече, защото ми се иска да дам едно предисловие. В смисъл такъв, че ние до сега се колебаехме и непрекъснато отлагахме да публикуваме тази информация на официалния сайт. Причината да се колебаеме е, че в тази една година, откакто върлува COVID-а, на практика мненията на експертите много пъти се смениха. По различни мотиви, не само по този въпрос, за който говориме. И мисля, че вече нещата горе-долу озряха до момента, до който можем да кажем нещо по-твърдо, да не си смениме утре мнението. Аз лично така много се въздържам, когато говоря на тая тема, защото ми омръзна от фалшиви герои, които гледам по телевизията и които се изказват от компетентно по-компетентно и всеки говори различно. Но като че ли в момента има някакъв консенсус в света и ние наистина скоро ще го публикуваме на нашия сайт на дружеството. Категорично пациентите с множествена склероза не са по-застрашени от другите пациенти от разболяване с COVID. Но винаги има едно ново в медицината. Фактически пациенти с тежка инвалидност над 5, примерно, и нагоре от 5, които са трудно подвижни, това са поначало инвалидизирани пациенти и такива хора са си застрашени и от грип са застрашени. Тоест тези пациенти принципно са застрашени от всяко заболяване, което води до възпаление на дихателните пътища. Така че внимание трябва да имат особено пациентите не с автоимунното заболяване множествена склероза, а с тежката инвалидизация, което е различно. Благодаря. Ще ни кажете ли нещо повече и за някои други подгрупи от пациенти с множествена склероза? Например, пациентите в по-напреднала възраст. Знаем, че е рискова възрастта над 65, защото получихме въпроси от такива болни, които са вече по-възрастни и имат тази хронична болест. И освен това, знаем, че редица пациенти с множествена склероза използват болест-модифициращи терапии. Дали те могат да създадат някакви притеснения в рамките на пандемията? Да, значи, ако говорим за възрастта, тук нещата са малко сложни. Възрастта принципно казват, че е рисков фактор за COVID. Само, че ние видяхме в тази една година много млади хора, които починаха и много хора на 90 години, които останаха живи. Така че аз лично не вярвам, че възрастта сама за себе си е рисков фактор, ако няма пациента някакви придружаващи сериозни заболявания. Като хронична обструктивна болест, белодробна, нали, някакви такива или сърдечни заболявания. Тоест аз не мисля, че възрастта сама за себе си е проблем. Това от една страна. От друга страна, ако се върнем към пациентите с множествена склероза и възрастта, на практика над 65 годишна възраст,
Разбира се, тази възраст е доста условно приета, но така се приема на 65 годишна възраст. Пациентите, имунната им система някакси се успокоява. Тя някакси затихва. Поради която причина се смята, че и пациентите след тази възраст не получават вече пристъпи от множествена склероза. Някакси успокояват се нещата. Така че аз не мисля, че тези пациенти са в особен риск. Сега, по отношение на терапията. По отношение на терапията нещата бяха най-сложни. Поради тази причина всъщност и ние си отлагахме дълго време становището, защото лечението, модифициращо хода на заболяването, не е едно. В България, не съм сигурен, 9 или 11 медикамента имаме в момента. Не знам дали знаете вие колко са като бройка, ама там са 11, да. 11, аз така мисля. И то непрекъснато всяка година влизат нови медикаменти, но те са с различен механизъм на действие. И сега откъде идва проблема? Част от тези медикаменти всъщност намаляват броя на левкоцитите и на лимфоцитите, които всъщност са призвани да се борят с всяко едно вирусно заболяване. И намалявайки броя на лимфоцити и левкоцити, всъщност това може да се окаже в известен смисъл рисково за пациента. Това, което вече знаеме, е, че леченията от така наречената първа линия, както ние в България сме ги разделили. Първа линия са, в България така е прието, леченията, които са малко по-стари принципно, като по-стари в смисъл като време на откриване на лечението. Те са малко по-щадящи, с малко странични ефекти. Да, в някои случаи с по-малка ефективност, но пък нямат тези по-сериозни странични ефекти на лечението от втора група. От първи ред леченията са абсолютно безопасни за пациентите с COVID. Няма никакъв проблем. Не се налага да спират лечението, ако се разболеят от COVID принципно, могат да си го продължат. Тук искам да отворя една скоба и да кажа, че въобще ние на нито един пациент с множествена склероза не предлагаме да си спре лечение. Той трябва да си продължава лечението при всички случаи, защото да, COVID е лошо нещо, обаче множествената склероза не е много по-добро. Спирането на лечението всъщност може да доведе до един тежък пристъп със сериозна инвалидизация. Когато обаче отидем до пациентите от втори ред на терапия, втора линия на терапия, там нещата стават малко по-сложни. Тогава ние не казваме пак на никого да спре лечението, но е желателно повечето от леченията на втори план да бъдат спрени за момента на боледуването. След което обаче задължително се възстановят. Тоест, ако един пациент с множествена склероза, получавайки медикаменти от втора линия, се разболее от COVID, е желателно да си отложи, зависи, защото пак тези лечения някои се слагат с различна периодичност. Някои са 2 пъти годишно, други са 1 път годишно, най-различно. Ако на пациента му предстои прием на такъв медикамент, който е веднъж или 2 пъти годишно, той трябва да го отложи малко. Но да си го направи задължително това лечение, ще го отложи с 1 месец. Примерно си направи лечение. Други медикаменти, които са на ежедневен прием или на седмичен прием, ще се спрат за някакъв период, докато пациента боледува. Знаете, 14 дена е горе-долу периода, в който пациента, ако не се усложни, боледува. Ако се усложни, този период може да стане доста по-дълъг. Но в края на краищата, колкото и да отлага, той трябва да си продължи лечението, защото иначе ще станат нещата по-лоши. Следва постковидния период, за който много се говори. Това е като бялата лястовица, всички говорят за нея, но никой не е виждал. Постковидният период, който аз не съм го виждал, даже има клинична пътека, доколкото чувам за него. Сега в този постковиден период те са събрани множество различни усложнения. То затова казвам не съм го виждал, защото част от пациентите отиват със сърдечно-съдови заболявания, това е категорично доказано. Сърдечните заболявания, разбира се, са обект на лечение на кардиолозите. Нашите пациенти с множествена склероза не са по-застрашени. Като че ли, от това, което аз виждам като невролог, огромната част от пациентите правят едни тревожни разстройства.
Тревожно-депресивни разстройства, т.е. един преживян страх, особено ако по-тежко е протекло заболяването, който обуславя някои от симптомите на постковидния синдром, като една уморяемост, понякога главоболие, понякога мускулни болки. То си има и по-острата фаза главоболие и мускулни болки, но тук говорим за следващата фаза. И разбира се, различни други усложнения, които могат да бъдат в обсега на нефролози, на редица други специалисти, но някак си те като че ли не са чак толкова тежки. Аз ви благодаря, че започнахте темата вече за клиничните симптоми на COVID и се изкушавам да ви попитам какво ще препоръчате на пациентите, които вече имат положителен тест за COVID и имат множествена склероза или пък имат клинични симптоми на това заболяване, на тази инфекция. Какъв специалист да потърсят? Знаем, че пациентите СМ са свикнали веднага да звънят на наблюдаващия невролог и да търсят него, дали той е най-подходящия човек да ги консултира. Не, разбира се, невролога не би могъл да ги посъветва особено. Те могат да попитат невролога, ако им предстои терапия за множествената склероза в този период, докато са болни, ако нещо имат въпрос. Въпреки че отговор е ясен от това, което говориме, тези пациенти, първото нещо е да си стоят вкъщи. Това е ясно. Второто нещо е да се консултират с общо практикуващия си лекар, ако започнат нещата да се влошават. А могат ли те да използват лекарствата, които се изписват симптоматично при симптомите на COVID и дали те са безопасни при множествена склероза? Тези лекарства, защото аз не ги знам. Различни понижаващи температурата медикаменти, понякога антибиотици, ако се усложни инфекцията. Имам предвид тези, които влизат в алгоритъма на първи избор. Алгоритми дал Господ много. Той няма един, за съжаление, алгоритъм. Те са различни алгоритми, включително в България се разпространява един парадоксален алгоритъм. Аз не бих искал да споменавам имена на лекарства, защото аз съм просто възмутен от този алгоритъм, който се разпространява, в който един от медикаментите, включен в алгоритъма, без абсолютно никаква причина, сигурно вече цяла България го пи, става дума за комбинация от различни антиоксиданти. То няма такова нещо антиоксидант, но се твърди, че има. Различни витамини, най-различни работи. Антибиотик, кога се дава антибиотик, ако пациента има пневмония? И то не в началния стадий, в по-късния стадий. Иначе ги правим резистентни. Тук разни хора ги съветват да пият то витамин О, витамин 3, витамин селен, не знам си какво. Ама първо, ако наистина тези добавки по някакъв начин стимулират имунната система, ние на практика не искаме да я стимулираме по време на COVID, защото като я стимулираме, ще влезем в най-лошото усложнение. Да. Така че това е мое виждане и не ангажирам никого с него. Алгоритъм за лечение на COVID не съществува, тъй като това е вирусно заболяване. До сега за нито един вирус не съществува алгоритъм за лечение. Използването на всякакви такива подобни неща няма проблем. Пациента може да спи каквото си иска, но то няма да допринесе по никакъв начин нито за подобряване, нито за влошаване на състоянието. Освен ако, тук трябва да включиме, използването на медикаменти, които предпазват от тромбоза. Да. Защото знаем, че тромбоемболиите са част от сериозните усложнения. Тези медикаменти, те са различни варианти на тези медикаменти, разбира се, пациентите трябва да си ги използват. Не бих искал да взимам отношение по въпроса за модерния ивермектин. Имам си лично мое мнение, но не мога да го изказвам. И това е. И няма никакъв проблем. Чакаш да ти мине. Да, споменахме вече, че пациентите не са застраховани от инфекция, въпреки че не са рискови. Какви са обаче рисковете по време на инфекция от това заболяването множествена склероза да се обостри? Няма такива рискове, според мен. Не съществуват такива рискове, тъй като мисля, че механизмите на тази инфекция и механизмите на множествената склероза се различават. И не очаквам да се обостри заболяването. Сега, ако приемем, че при някои много тежко протичащи случаи на COVID може да настъпи срив на имунната система, но това аз мисля, че не се случва. Ако това се случи при отделен пациент, би могло. Но това е случай сигурно на милион един да се случи такова нещо.
Знаем, че пациентите с множествена склероза не останаха необгрижени, така да кажа, по време на пандемията. Работят комисиите за лечение на МС, работят диспансерните невролози, заседава експертния съвет по неврология по график. Знаем, че и вие сте всеки ден на работа в болницата и продължавате да преглеждате амбулаторно вашите пациенти. Дали могат пациентите да бъдат обаче спокойни при посещение на наблюдаващ лекар в рамките на болница или медицински център? То по-скоро ние трябва да сме неспокойни, а те трябва да са си много спокойни, защото ние на една такава комисия преглеждаме по 20, 30, 40 човека. До сега не ми е известно така нещо, някакви проблеми да са се случили, в смисъл някой да се е заразил, защото изключително строго се спазват правилата за социална дистанция, за лична хигиена и по-добре пациентите да си дойдат на комисиите, да си получат медикамента, защото имаше особено хората бяха много стреснати при първия локдаун миналата година и то наистина им се удължиха на някои протоколите, но след като им се удължи срока на протоколите, някои пак не дойдоха от страх и на практика мисля, че те хора загубиха много, защото те си прекратиха лечението на нощта. Да. Не виждам нищо опасно. В края на краищата, ако излезете сега на улицата, ще видите масово хора, които ходят с маски и без маски. И в магазини, и в това, и в онова. На една комисия той ще стои 15-20 минути, всички сме с маски, няма никакъв проблем. А можете ли да дадете съвет на пациентите, които ще получат пристъп в рамките сега на пандемията? Какво препоръчвате? Могат ли те да прилагат рутинното лечение на пристъп и могат ли да са спокойни при престоя в болница, че не са застрашени от заразяване? Сложен, много сложен въпрос. При престой в болница няма проблем, тъй като пациентите се изследват. Нямаме до сега случай да е възникнала вътреболнична инфекция, така че ако на тях им се налага, т.е. получат пристъп, е желателно веднага да отидат в болнично заведение, в неврологично отделение. Сега, въпросът с кортикостероидите и ковида е малко сложен, защото по принцип кортикостероидите са медикамент, който потиска някои функции на имунната система. Сами за себе си кортикостероидите повишават риска от инфекция. Но ние говорим не за тези хора, които не са се заразили още, говорим за тези, които са заразили. Тези, които са заразили, мисля, че въпреки всичко трябва да се приложат кортикостероиди, защото пък кортикостероидите така или иначе са един от медикаментите, който се прилага при усложнен COVID. Тогава, когато нещата тръгнат много на зле, се прилагат кортикостероиди. Така че пациент с COVID, който получава пристъп, няма проблем да получава кортикостероиди. Другата обаче опция, пациент незаразен с COVID, получава пристъп, влиза в болница, получава кортикостероиди. Този пациент е застрашен от разболяване от COVID. Той трябва да се самоизолира вкъщи за един период от 20 на дни, да кажем, веднага след като излезе от болницата, си се прибира вкъщи и си стои вкъщи социална изолация, защото тогава е застрашен. Да. Тоест, виждате каква е голяма разликата. Едно е, ако си заразен, съвсем обратното е, ако не си заразен. И по същия начин си позволя да продължа малко. Както казахме, някои от медикаментите на втора линия, в момента в който се приложат, пациента е потенциално по-лесно може да се разболее от COVID. Някои от тях. Тези пациенти ги съветваме също да се самоизолират за един период от време, когато нещата са най-сериозни, обикновено първите 20-30 дена понякога се налага и така нататък. Разбрахме, че няма толкова голяма опасност от заразяване с COVID в рамките на болница. Какво ще посъветвате пациентите с МС, които имат друг медицински проблем? Могат ли те спокойно да посетят болница или рехабилитационен център? Никакъв проблем няма и по-добре е да я посетят. Пак казвам, поне в нашата болница, предполагам, че и в другите болници същото, се взимат доста сериозни мерки и до сега не сме допуснали такова вътреболнично заразяване, така че няма шанс да се заразиш в болница и извън болница горе-долу един и същ. Еднакъв. Споменахте тестовете и ще направя връзка с това, което казахте, че е малък риска в рамките на болница. Все пак има ли определени индикации за това пациентите с множествена склероза да правят тест за COVID, независимо дали PCR, антигенен, антителен тест? Така да се забавлявате или някаква смисъл. Защо един човек, който е здрав, трябва да си прави тест за COVID?
Смятате, че няма нужда профилактично или на Не, няма никаква необходимост. Това, ако си правиш такова нещо, значи живееш в ежедневен страх, че можеш да се заразиш. В края на краищата, ако един човек се зарази с COVID, той ще получи някакви симптоми, си направи теста тогава, се разбере, че е болен и така. Не бива някакси да изпадаме в истерия от COVID, че е лошо заболяване, е лошо заболяване. Ама защо е лошо? Защото е голям брой на смъртните. Процента на смъртните случаи е голям. На тежките случаи е по-голям. Обаче това не значи да живеем в страх. Ако живеем в страх, това значи, че половината ни живот ще мине в страх, защото една пандемия не изчезва за една година, не изчезва и за 2 години. Така че ние трябва да свикнем да живеем с COVID, както тук някои се изразяват велики мислители с новата реалност. Това е положението. Просто трябва да се адаптираме и да живеем с нея. Дали ви разбрах правилно, че казахте, че няма специфична профилактика срещу COVID и не препоръчвате на болните да приемат витамини или някакви имуностимуланти, нещо друго? Всичко това са спекулации с определена цел. За съжаление, много хубаво ще да бъде, ако имаше, обаче няма доказана нито витамини, нито антиоксиданти, нито да не ги споменавам най-различни други микроелементи, всякакви неща. Естествено, в една такава ситуация много фирми си правят реклама на едно, на друго, на трето. За съжаление, нищо от това не е доказано. Имаме обаче вече специфична профилактика за COVID и това са ваксините. Можехме целият разговор да го прекараме в приказки за имунизацията. Получихме толкова много въпроси. Затова аз ще си позволя да дам думата на вас и вие да кажете какво могат пациентите да очакват или какво да правят. Ваксините нещата са прости. Там няма дискусия. Трябва ли пациентът да се вакцинира? Отговор е да. С коя ваксина няма значение. С коя ще се вакцинира са едно и също. В края на краищата това е единственият начин да предотврати нежеланите събития. Не говорим за това, че това е важно за обществото, че по този начин ще се спре пандемия, това са други неща. Сега говорим за конкретния човек. Конкретният човек, ако иска да се предпази, трябва да се вакцинира. Това, че има автоимунно заболяване, няма никакъв проблем да се вакцинира. Тези приказки тръгнаха пак от разни фалшиви герои, които говориха по телевизията за автоимунни заболявания и вакцинация. Доколкото на мен ми е известно, нито едно от автоимунните заболявания няма противопоказания за вакцинация. Но така или иначе не са нам за цялата медицина да говоря. За неврологията бих казал, че имаме 2 основно автоимунни заболявания. Ако някой пропускам, ще ме поправите. Едното е множествената склероза, другото е миастения гравис. Може да има някакво трето, което не се срещам, но така. Това са най-често срещаните. Няма противопоказания пациентите. Не, че няма противопоказания, ние ги съветваме да се вакцинират, защото по този начин ще се предпазят в края. Получихме обаче някои конкретни въпроси за определени медикаменти, без да ги споменавам сега. Трябва ли да се спазва някакво отстояние от приложение на определена терапия за МС и приложение на имунизация? За болестно-летитиращи, за кортикостероиди, ние горе-долу го казахме. Имам предвид за имунизацията спрямо терапиите за МС. Знам, че някои терапии за МС дават температура, отпадналост. Това е също много интересна тема, защото там проблема е обратен. Там проблема е, че някои от терапиите могат да потиснат активността на ваксината, а не, че ваксината ще навреди на медикаментите. И на практика, ако пациента се вакцинира, прилагането на някои от терапиите на втора линия, основно са това терапиите, могат да попречат на изграждането на един имунитет. Така че, да, в тези случаи, според мен пациентът трябва да си отложи малко прилагането на този медикамент, да кажем, поне едно. Доколкото ми е известно, след втората спринцовка, едно 15 на ден да си отложи терапията, но пак да не я пропуска. В никакъв случай. Но това наистина е много интересен момент, защото той също е много важен. И не пита ли някой, ако е бил болен от COVID, трябва ли да се вакцинира? Като че ли такъв въпрос аз не срещнах сред въпросите, но това е много интересно. Хубаво, че вие го засягате. Това е интересен, но няма отговор. В общи линии
Не, до някъде се шегува. Проблема е, че няма достатъчно дълги наблюдения. В общи до тук има сигурни данни, че 3 месеца след това пациента не бива да се вакцинира. Няма нужда. И не бива, и няма нужда. Оттам нататък има вече единични наблюдения, че някои пациенти до 6-тия месец, даже говорят вече за 9-тия месец, още имат имунитет. Не антитела, а имунитет с различни неща. Хората масово тръгнаха си мерят имунитета по сини, с някакви антитела да им мерят по някакви единици. Обажда ми се един пациент от провинцията и вика, положението при мен е много сериозно, защото доктора ми каза, че са ми страшно много антителата. И викам, какво ще стане, като са ти много, не знам. Но такива едни приказки празни се носят нагоре-надолу, но хората трябва да знаят, че количеството антитела не е единственото, което определя имунитет. Има клетъчен имунитет, има това, има това. Така че за този момент се знае, че пациент прекарал COVID. Това важи за нашите пациенти множествена склероза. Същото 1-3-4 месеца не бива да се вакцинира, след което вече може да го обмислят. Искам да завършим с един въпрос, който не касае толкова много конкретно COVID, а по-скоро пациентите с новодиагностициран МС сега в рамките на пандемията. Има болни, които се притесняват, разбира се, от COVID инфекция, а в същото време им се налага им се поставя една сериозна диагноза като множествената склероза. Какво ще препоръчате на тези болни? Могат ли те спокойно да бъдат лекувани за пристъпи? И освен това, могат ли спокойно сега да започнат имунопрофилактика за множествена склероза или да отложат тези стъпки за след пандемията? Не, нищо не бива да отлагат, защото всеки пристъп остава спомени. Оттам нататък тези спомени не са хубави, те са трагични обикновено. Повече или по-малко. Така че пациент получил пристъп, нищо не отлага. Той влиза в болница веднага, лекува се и, както казахме, се самоизолира. След което възниква следващия въпрос да започне ли сега на лечението. Да, защото лечението за първи път се започва с медикаменти от първа линия. А те, както казахме, нямат никакво нито добро, нито лошо отношение към COVID-а, така че пациентът съвсем спокойно може да си започне лечението. Там са 4-5 медикамента на първа линия различни, който и от тях да бъде избран, няма никакъв проблем. Вече за втората линия, както казахме, там има някои условности. Аз много ви благодаря за отделеното време. Експертната оценка, която споделихте с нас, смятам, че беше полезен разговор и се надявам да се видим отново по други поводи. Благодаря. С най-голямо удоволствие. Бъдете здрави. Също. Всичко добро.